Втората фаза, след настъпване на овулацията. Тялото постепенно става малко по-инсулиново резистентно, т.е. толеранса към въглехидрати е намален. После имаме една чисто хормонална водна задръжка, която особено се увеличава с приближаване на менструацията. И трето, глада като цяло е особено голям и най-вече за въглехидрати и сладки храни. Как това се вписва в нарушения глюкозен толеранс по време на тази фаза? Много е трудно, защото от една страна обработване на въглехидратите е една идея по-зле, от друга страна страшно много ни се ядат. Какво е решението? Избирайте храни, които имат сладък вкус, но са с малко по-ниско съдържание на въглехидрати. И не забравяйте да добавяте протеин към всяко хранене, защото това е начинът да нямаме пикове в кръвната захар и да не преяждаме. По време на тази фаза, особено към края, една идея се увеличава енергоразхода на тялото. Но не си представите, че е окей да ядете по един бургер всеки ден и за десерт торта. Повишение енергоразход е в рамките на 100-200 калории за повечето жени. Така че е нормално да сте малко по-гладни. Но не се поддавайте на този глад и се опитайте да ядете храни, които са с по-голям обем и повече фибри, за да стоите по-заситени. Ако се поддадете на глада си за сладко и се храните с високо въглехидратни храни, много обработени, ще се получи една много неприятна водна задръжка. Всички знаем какво се случва в последната седмица преди цикъла, така че най-разумното решение е да ядете по-голям обем храна с повече протеин, мазнината да е мъничко по-висока за сметка на въглехидратите. Сега за тренировките. Силата също намалява, така че в тази фаза на цикъла може да намалите една идея интензивността, да правите по-леки тренировки и да не наблягате толкова много на тежестите. Пак ви казвам, това са акценти. Не е причина тотално да променяте начина си на тренировки и начина си на хранене. Но ако се съобразяваме с хормоните в периода преди овулация и след овулация, самите фази на цикъла няма да ни развалят хранителния режим и няма да имаме такава вариация в теглото. Знаете, че в последните дни преди цикъл може теглото на една жена да варира с до 2-3 кг. За да избегнете това нещо, е хубаво да намалите въглехидратите, особено в последната седмица, за сметка на мазнините. Избирайте сладки храни, избирайте храни, които са ви вкусни, на всички не се яде сладко, просто подбирайте тези, които са с малко по-балансирано съдържание.